Първата ракета в мъжкия ни тенис Григор Димитров спечели турнира в Бризбън, Австралия от сериите ATP 250. Вторият в схемата българин надделя над Холгер Руне от Дания. Димитров игра за 18-ти път на финал на ATP в кариерата си и спечели 9-та си титла. А от днес 32-годишният състезател е под номер 13 в световната ранглиста. За да коментираме успеха на Гришо в студиото със спортните журналисти Цветомир Ценов и Петю Борисов. Здравейте, колеги, радвам се да ви видя. А най-ми е хубаво, когато сте ни на гости, за да говорим за успехи в спорт с наши български спортисти. Как посрещнахте новината и изобщо как премина гледането на мача? Аз съм убедена, че ако Цецо не е бил на работа, разбира се, също е гледал мача. За Петю съм сигурна, защото това си е в твоя ресор. Аз водих студиото на мача, така че нямаше как да не го гледам. Аз съм чувал гласа ти през това време. Макспорт. Макспорт беше емоционално, беше хубаво и много вълнуващо, защото общо беше въпрос на време това да се случи. Когато се преживееш една такава емоция, още повече аз познавам баща му от 30 години, защото съм бивш тенисист. И така, имам и много познати, които са близки до семейството и знам колко дълго чакана беше тази титла и от самия Григорий. Не случайно неговата емоция след края на матча, без значение, че това е турнир от сериите 250, е много ценна и реакцията и на хората от тениса по света, всички най-големи имена го поздравиха. Дори другия шампион от миналата седмица, Андрей Рублев, който му е близък приятел, си пусна много шеговита снимка, дори преди да благодари на своя екип, че е спечелил той турнира, поздрави Григор и каза, че едва ли има човек, който заслужава повече след 6 годишно чакане да спечели титла. Така че. Защо е толкова важна тази защо беше толкова важна тази титла за Григор Димитров? Защото той направи един много силен минал сезон. Той не започна по най-добрия начин, но някъде от средата нещата тръгнаха много добре за него. Треньорския екип, може би Петю може да говори малко повече за това, дали вече синхронизираха достатъчно добре нещата с новите фигури в екипа, но изглежда, че той играе един, може би, най-добрия си тенис. Като постоянство, като, ако искате, дори като самочувствие, защото има моменти, в които той също е играл много успешно, но сякаш самочувствието беше това, което го разделяше от постоянството. Трябва да кажем, че чисто като спортна форма, може би по решение на треньорския тандем, той качи 5-6 кг чисто мускулна маса, което може би оказва и влияние върху това, което прави на корта, но 6 години не е малко чакане за титула. А той я постигна в един момент, в който всички се питаха дали върху повишаването на спортната му форма през миналия сезон ще даде отражение на това, което се чака през тази година. Онзи финал, който загуби от Новак Джокович, всички си спомняме как Джокович му каза, съвсем скоро ти ще бъдеш на моето място. И това се случи още на следващия турнир, така че в отговор на твоя въпрос как съм гледал мача, очаквах с нетърпение да видя дали думите на Джокович ще се потвърдят. Добре, по отношение на треньорите, на синхронизацията в треньорския екип между хората там и самия Григор Димитров, имаше сътресения през годините? А по край смяната имам предвид на хора от треньорския екип. Сега какво е положението? Да, Григор е много взискателен, доколкото всички знаем, и особено чувствителен на тема симбиоза в екипа и синхронизация. И когато Дани Вавердо се върна като, хайде така да го наречем, образно казвам, шеф на екипа, на треньорски екип, Григор имаше нужда от, сякаш по отстрани така изглеждаше, от твърда ръка, каквато Дани Вавердо можеше да приложи в тренировъчния процес и също така от човек, който мисли по сходен начин извън корта. А очевидно, те двамата си пасват много на всяко едно ниво. И не е никак случайно, че именно с идването на Вавердо, веднага Григор започна да играе по-добре, да изглежда по-добре на корта и беше въпрос на време тази титла да дойде. Освен това има още един важен човек на екипа, Джейми Делгадо. Доколкото и аз имам информация и се видя от кадрите по време на матча, има и нов човек, който е въпрос вече на организация, по какъв начин ще помага на Григор от гледна точка на това, че той е физиотерапевт. Има други хора, Алгис Христов, който от много години се грижи също за неговото възстановяване. И аз не бива, по-скоро искам да подчертая важността на това, че родителите му бяха там. Той самия го каза, че те отдавна не са имали толкова много време да прекарат заедно още коледните празници, новогодишните, да бъдат заедно. Много готина случка беше всъщност, че аз гледайки матча се замислих, за първи път виждам Григор Димитров да си поглежда часовника по време на матч. И не разбрах защо. След края на матча, по време на церемонията по награждането, той всъщност родителите му напуснаха корта веднага след края на матча, защото гонаха самолета за България. И всъщност това е нещо много важно, когато гледаме тенисистите. Ние ги виждаме всеки ден на корта, но те са хора.
по време на матча ти мислиш. Ето, той по време на матча мисли дали ще може финала да завърши, за да може родителите му да го видят като победител. Да. А ние ги подценяваме тези неща. Аз на юношеска възраст съм бил на път да спечели някой матч и почвам да си мисля, сега нашите какво ще кажат. А също с матча върви през това време. Ти играеш. Благодаря ти, че отбелязваш това нещо. Аз не се бях замислила, защото като, как да кажа, човек, който гледа по телевизията, си мисля, че в този момент всеки един играч е толкова концентриран, че не мисли за абсолютно нищо друго, освен за играта. Мислиш, какво ще кажеш на пресконференцията? Кой как ще оцени? Кой знае за хиляди неща и умението да контролираш тези мисли е нещо, което не всеки го може. Всички могат, т.е. от елита могат да играят тенис, но не всеки може да се справя с демоните в главата ти, било положителни или не. Така е, така е, навярно е така, но ти си го изпитал на собствен гръб. Цецо, какво следва от тук нататък? Разбрах, че Григор ще има сега няколко седмици почивка и след това се завръща пак ударно. Ама къде? Ами за него, съжаление, са няколко седмици, аз са нула, защото съвсем скоро... Няма ли две седмици някакъв? Седмица и малко. Седмица и малко. Да, но това нещо преминава през възстановяване и подготовка за следващия турнир, който е един от най-големите Australian Open и там всички се надяваме, че това, което той ще направи, е още едно много силно представяне. Виждаме, че индикациите са на лице. Разбира се, конкуренцията ще бъде жестока и нещо, което между другото ти отбеляза, какво си мислят по време на мачовете. Сякаш Григор беше от това поколение, едно междинно поколение. Той стартират с тримата големи в неговото време, Федерер, Надал и Джокович, но това, което наблюдаваме от няколко години с тези, които идват от Next Gen, те са, ако трябва да го кажем на жаргон, те са абсолютни пердета. Тях не ги интересува срещу кого играят. Те играят турнира Next Gen, след което влизат при професионалистите и побеждават между 6, 7, 8, 10 тенисисти, които са изиграли стотици мачове на професионално ниво, имат финали, имат победи и сякаш Григор наистина беше в онова междинно поколение, в което първо трябваше да се съобразява с по-големите, докато навлезе в големия тенис, докато при тези по-малките това нещо го няма. И затова от година на година всички тези големи турнири стават много по-конкурентни, много по-силни. Така че пък това е един отговор на въпроса колко важно е това, което прави Григор Димитров, защото е ясно, че няма друг българин. Добре. Не е имало в историята друг българин, който да постига такива успехи и в тази конкуренция това още по-ценно. За съжаление, времето ни приключи и финално изречение обаче от Петю държа да чуя по отношение на прогнозата от тук нататък за това какво да очакваме от Григор, макар че някак си лошо подхождаме всички, нагърбваме спортистите ни с големи очаквания, да. На тях също не им е лесно. И по-лошото е, че когато нещо не се получи както трябва, пък не ги подкрепваме достатъчно. Аз от няколко години не спирам да повтарям съвсем целенасочено, защото вярвам, че сега вече идва момента. Буквално поне 3-4 години твърдя, че когато Григор озрее, той ще постигне най-големите си успехи, а той вече показва, че е озрял както на корта, така и извън него, така че аз очаквам супер големи неща от него следващите 2 години. Благодаря ви много, момчета, за това, че отделихте от времето си да бъдете при нас.